Паметникът на Съветската армия в София отново се превърна в сцена на горещи дебати за и против неговото съществуване. За пореден път той беше изрисуван, този път не тайно, а съвсем публично, по време на протест с искане за неговото демонтиране. Проведеният за пореден път протест с искане за демонтиране паметника на Съветската армия този път разгорещи страстите, след като един от протестиращите изрисува върху един от монументите българският трибагреник. Това доведе до намеса на полицията, при която част от протестиращите влязаха в диалог с представителите на реда. По никакъв начин не се притеснявам. Не. Взеха ви документите? Разбира се, те изпълняват своите служебни задължения. Разбира се. А вие защо го направихте това нещо? Защото се чувствам патриот. Не мога да допусна съветско знаме да стои над българското. Протестиращите на практика препречиха пътя на служебният автомобил. На място дойде служител от столичния инспекторат, който състави протокол с констатацията повреда на културно-исторически паметник, като на него изрисуван българският трибагреник. След което извършителят беше освободен. По традиция на протеста, както желаещи демонтирането на паметника, имаше и хора, противопоставящите се на това искане.